Добре дошли в Starbucks. Какво мога да ви предложа днес? Дай ми едно 3 в 1. Господине, това е Starbucks. Не предлагаме 3 в 1. Ма нали на менуто пише кафенце 3,50? Ти нормална ли си за 3 в 1, 3,50 бе? Мену, кафенце, 3,50. Да, ама това са специализирани кафенца с специални сиропчета, ликьорчета, не е само 3 в 1. Бай не ме прави на аута, баба ти се е пила ликьорчета такова. Дай ми 3 в 1, не може ли да броиш? Ами господине, 3 в 1 наистина нямаме в менюто, просто не предлагаме. Предлагаме тук кафенца, шоколад. Шоколад, дай един шоколад за 3 лева. 3 лева той е златен този шоколад. Заповядайте, господине, 3,50. Кой е той бе? Шоколад? Ти шоколад виждала ли си бе? Господин, това е горещ шоколад, не сте ли виждал? Гати и заведението с шоколада ви разтопени 3 в 1, го нема, тя си тръгне.